Добре дошли отново в Tina Soul Kitchen! Днес ще ви покажа как да приготвите едни невероятно вкусни безглутенови бисквити, хрупкави отвън, меки отвътре и изключително лесни за приготвяне. Те са едни от любимите на моя малък син Александър и винаги изчезват за минути. Нека заедно ги приготвим. Да започваме! В купа добавете безсолно масло, омекотено на стайна температура, обикновената и кафява захар. Разбъркваме с миксер, докато получим пухкава и еднородна смес. Добавяме ванилията и едно яйце, след което отново разбиваме с миксер много внимателно. След това прибавяме фъстъченото масло с фъстъци или гладко, според вашите предпочитания, и продължаваме да разбъркваме сместа. Време е да прибавим безглутеновото брашно и бак-пулвера, след което с помощта на шпатулата разбъркваме, за да смесим всичко много добре. Прибавяме парченцата шоколад и ситно нарязаните фъстъци, след което разбъркваме още веднъж. След като сте оформили тестото, с помощта на лъжица за сладолед оформете еднакви по големина топчета. Ако нямате такава лъжица, спокойно можете да ги оформите и с ръце. Подреждаме ги в тава с хартия за печене и печем на 160 градуса за 8 до 10 минути или докато краищата леко се позачервят. След като бисквитите изстинат, можете да ги полеете с разтопен течен шоколад. И вашите безглутенови бисквитки са готови. Надявам се да ви харесат толкова, колкото ги обича и моят Александър. Приятен апетит и не забравяйте да се наслаждавате на живота. Ако моите рецепти ви допадат, ще се радвам да се абонирате за Tina Soul Kitchen и да станете част от нашето кулинарно пътешествие. До нови срещи!